тук ще се държиш както трябва, като си покрай мен и няма ме излагаш да нарушаваш репутацията ми в андерграунда и в обществото. Когато си с мен на публично, ще ходиш тежко като Марлон Брандо, няма да замяткаш, няма правиш циркаджийски истории. Да умрам, не се вакцинирам со бугарски вакцини. И откај да знам, кој ќе ме вакцинират со тие бугарски вакцини, внатре дека нема да ми стават некој чип и утре дента да се разбудам како бугарка. Абе, шанси нема да се вакцинирам со бугарски вакцини. Шанси нема. Така да. Бугарски вакцини никак. Много се извинявам, но следващия път, в който някой списа с мен без аз да присъствам, може ли поне да ми се обадите преди той грандиозно събитие да се случи? Да дойда и аз, поне за публика. Тук ли е курса как да спрем да бъдем клюкари? Да, защо искате да се запишете ли? Не, само да надикна кой е тук. Аз няма нещо, което да не съм постигнала. Какво си постигнала ти за твоите 24 години? Ми карам най-яката кола в София. Добре, с какво си издържаш ти? Откъде идват тези финанси за тази кола? Ми от баща ми, от майка ми, откъде? Аз не съм алкохоличка, но моите приятелки са. И когато те пият, пия и аз, защото съм истинска приятелка и обичам да ги подкрепям. Щом си решил да създаваш такива проблеми, аз ще ги дам. Ако искаш проблеми, аз искам същото, брат. Аз съм създател на проблеми и то големи. Пишман ще станеш. Пишман ще станеш направо. Веси! Веси! Лале ли си? Зъмбил ли си? Букук съм. Сега се наложи да правя най-лошото. Трябва да си намеря работа. Някакви обяви трябва да гледам. Да съм се държала подобаващо за годините си. Че откъде да знам как трябва да се държа? За първи път съм на тия години. Цял живот да бях яла магнити, нямаше да привлека толкова идиоти към себе си. Хора, любена съм от пръв поглед. Не знам как се чувствам направо в стомаха ми, направо по поръда ми брънчат. Не знам, така е любовта на средното небе, съм направо. Говори ми нормално, защото аз със слуха съм добре, с тебе ти малко ли съм? Хора, от 1 месец съм на диета. Имам невиждани резултати. Нито аз ги виждам, нито другите. Както за една кола, така и на жената. Да поддържаме жената като колата. Така, точно. Чрез вода, чрез горило, чрез всичко. И никой не може да ми каже нищо. Ако искам, ще си излизам по-боксерски. Сме диджеи, тримата брата сме, диджеи. И по едно веднъж гледаме заради нас бягат. И ние пускахме уредбата, бягаме. И ние не знаем за какво. Брат ми вътре, Янко, другата колега ми вътре, без нищо. И аз го взех, тичам. Скрих се на една туалетна. Брат ми си нападали, телефона ми счупиха. Покажи. Ония S5 са чупини. Грешка до грешка до грешка. За всички грешки отговорност носи само един. Ти на какъв се правиш, бе? На Samsung Galaxy S4 ли? Прилеп размазана чистачка на Golf тройка. Комлъкна, бе, ай кажи нещо. Да ти забила шибаната флашка. Или той ти беше демо версията, а? Казват, че парите правят пари. Моите, що така не щат да се размножават, гадове бездетни. Ръднах. Браво, Евала. Герой. Зверски. Браво, давам ти награда. Зверски се спардях. Давам ти приз първо място, мис Милениум. Мис Милениум Пардич. Откъде ги взе? От магазина. Как така от магазина? Ти мене пита ли ме? Знаеш ли, че не трябва да вземаш неща? Без да си платил. Ами аз нямам пари. Най-много ме е страх от алкохола. Защото след това не ме е страх от нищо. Разбирам да си нещо повече от мене. Ти нинджа костенурка.